Фонда за лечение на граждани на община Троян беше създаден през 2014 година. Създадохме го водено от желанието да бъдем полезни на граждани от нашата община в най-тежките трудни моменти. В живота на много хора се случват такива моменти, в които е нужна подкрепа за най-важното, за здравето. Никога няма да забравя случаи, в които общината и дарителите на нашия фонд помагаха. На детенце, което имаше нужда от операция на мозъка, на младо момче, чийто живот беше спасен, на възрастни хора, изпаднали в трудност, понякога в невъзможност да платят лечението си. За тези 3 години фонда помогна на 42 троянци. Направихме го заедно. Със средства от общинския бюджет, но и със средства от редица дарители. Над 8000 лева са даренията, които фонда привлече за тези 3 години. Сред най-крупните дарители са учениците от училище Васил Левски, които организираха коледен базар и внесоха над 1000 лева в този фонд. Духова музика заедно, която проведе поредица от благотворителни прояви по улиците и кръстовищата на нашия град, събирайки средства за фонда. Общински съветници, сред които най-голям принос има общинския съветник Петър Яшев, дарявал по 100 лева от възнаграждението си. Служители на община Троян, които всеки месец отделят по една скромна част от бюджета си и от възнаграждението си, за да правят своя принос във фонда. Фонда за лечение ни показва един модел, чрез който троянци помагат на троянци. Тогава, когато е най-трудно. Хубаво е при наближаващата Коледа да си мислим колко полезни можем да бъдем едни на други и как можем заедно да се помагаме в трудни моменти.